пловдивчани и благодаря за всичко. Специално на Общинския съвет, общината и на Радио Джаз FM. Радио Джаз FM те предложиха на общината за всичко това, което и много благодарности и така всички приятели са тук. Това е наградата на Пловдив. Ние сме си точно филибили, както се казва. Сега, той е филибили, защото пловдивчанин, той разправяше този нашия приятел, професор Пашо Кънев. Това го въпроса вика, пловдивчанин на адрес на регистрация, но Филибили е духът на съвсем състояние на духа. Така че филибилийци са, те са друга порода, просто съвсем друго. Не може да се обясни. Искам да специално да изкажа благодарности на маестро Веселин Николова, защото на него дължа всичко през себе си живот. Той е маестро Пан Елдучи Фюрер Гуру Махавишню. Аз така казвам, защото той ми беше така, той не ми се сърди, аз така го пея. Кажи си, бе, Дуче, той така е съвсем. И той така с благодарност. Той създаде бели, зелени, червени, преди колко години беше, преди 40 колко, 71, после 74 и почнахме по света, обикаляхме целият свят обиколихме на най-големите фестивали, международни, световни джаз фестивали. Това беше емблемата на българския джаз. И това беше групата, която беше номер 1 за всички времена. И обиколихме къде ли не. По-лесно ме да кажа къде ли сме били, отколкото къде сме били на големи форуми, големи концерти. То маестрото, той да е жив и здрав, още дълги години, много така здрави и дълголети, маестро, жив и здрав. И всички всички приятели, защото наградата е за всички. За всички е за наградата, аз така. Не мога за друго сега, не мога да се сетя.